Това всъщност е изпълнено желания на хората, които искат да изпълнят своите мечти, и главните герои на книгата всъщност успяват да донесат тази капка щастие, която да направи тези мечти реализируеми. Това са тези капки. Книгата ви е история на едни хора, които се сблъскват в живота, мислят за бъдещето, но са страхотно отчуждени. Животът им изглежда почти безмислено и те го чувстват така. И въпреки това книгата ви не е песимистична. Как може да се възроди любовта, да се върнат мечтите? Има ли някаква рецепта? Рецептата е на всеки от нас. Всъщност човек е щастлив с мислите, които има в главата си, и човек би трябвало да повярва на своите мечти, за да може да ги реализира. Това е всъщност и основната идея на книгата, където героите отчуждени един от друг, отчуждени и тръгнали по съвсем една безпътица, която ги води на никъде, успяват да намерят себе си само чрез човешки контакт, чрез този човешки допир, и тръгват в една посока, която би трябвало да им помогне да реализират себе си. Какво пречи на съвременните хора да тръгнат по своя собствен път? Всъщност, какъв е проблемът на съвременните хора? Може би, че не умеят да общуват или какво? Според мен и според книгата, проблемът е това отчуждение и това затваряне в себе си, това скриване зад образование, алкохол, наркотици, интернет и тази изолираност от човешкия допир, който е съвсем естествен, и тази лична човешка енергия, която да помогне на хората да намерят себе си. Благодаря ви, господин Лазаров. Пожелавам успех на книгата ви в България, така че, уважаеми слушатели, вероятно сме предизвикали интерес. Можете да потърсите книгата на Емил Лазаров «100 капки». Давам реактора. Добре, приятели. Не знам с какво да започна, тъй като тази книга всъщност нито съм написал, защото да написа живота, нито съм я чел, както казвам. Тази книга някак си дойде сама, за разлика от много други книги, които трудно ги пишеш, трудно се четат. И като пътувах в самолета от Прага за насам, си казвах, нали, точно това, което всъщност може би и тази идея на книгата. Казвах си така, добре, като се събереме, защото бях убеден, че се събереме, какво ни събира всички нас? Нас ни събира една емпатия, една такава обща, такава човешка енергия, която никой от нас не знаем защо притежаваме помежду си. Не мога да си обясня защо точно ние се събрахме тук, тъй като ние сме хора, които сме се виждали през целия наш живот. Отдавна не сме се виждали с някакви, с други се виждаме за пръв път, с трети се виждаме от много пъти непрестанно. Но всъщност нас ни крепи това човешко докосване, което всъщност е най-интересният елемент от общуването на хората изобщо. И това е някакъв такъв момент, който ни събира заедно и който всъщност се опитах да показва в тази книга. Книгата е за хората, които са отчуждени, и за хората, които не могат да намерят себе си, ако да беше точно този допир човешки, точно този обмен на човешки енергии и точно тази, не мога да кажа и помощ, но тази вяра, че гледайки някого, говорейки с някого, ти ще му помогнеш. Че всъщност всичките ние в някаква област се нуждаем от, макар и минимална, капка щастие. Ние можем да сме хора, които пренасяме стоки от тук до много надалече, нали? Които въртиме много нули в нашите сметки, или пък много малко нули, пък сме много притеснени от ежедневието, но накрая остава тази капка щастие, която е в книгата, в разделителя там сложена, която ако човек е имал непрекъснато със себе си, после все тая абсолютно в каква обществена прислойка той се движи, дали навънка няма кашкавал, или ракията ни помага да се скрием от себе си, дали интернета ни помага ние да забравим кои сме ние, или пък нашето образование. И може би заради това трябваше да... Аз няма и написах тази книга. Аз просто само записах това, което живота ни показва, нали? И което живота показва. И не може да не благодариме, защото ние сме на промоция. Първо нека да благодаря на съпругата ми, доктор Ани, която беше огромно затърпение да ме изглежда всека вечер, когато в рамките на един месец в 3 или 4 града бяхме в Тел Авив, Виена, Прага, София.
И когато аз си говорих с някакви други хора, които бяха около мен, това бяха тези 12 хора от книгата, 12 души. И когато всъщност ме изтрая да я напиша. Не мога да не благодаря на Сашо, който ми направи невероятен коледен подарък, тъй като аз не вярвах, че тази книга може да се преведе, защото нали не съм написал, а не съм я и чел. Просто той изведнъж я написа, така че нещата, които са хубави, са негови, които са лоши, не са мои. И разбира се на Геш, който за една седмица, това казвам на всичките тук спонсори, той за една седмица я издаде, което тук никъде не съм го виждал. Аз много неща съм правил в тази област, но за една седмица издадена книга не съм виждал. Така че, ако имате чаши, да пием за капката щастие, която ни би трябвало да имаме, за да можем да сме ние това, което бяхме преди около, като ги гледам така всичките, без да обиждам никого, преди 20-30 години. Ако можем да тръгнем пак в тази посока, когато искахме тогава да бъдем, но живота ни някакси насочи на другата. Здраве ви! Браво на автора! Тази част тук са... Добре дошъл! Слава за вас и пия. Надявам се. Здраве. Аз съм Николай. Добре, ще ли видим? Николай ти даде най-хубави кадър. Се близна и Ево, няма да светне. Аз ви казвам дамата тръпна.